Everybody, let's go to the gate. We can dance there, dancing neat and nice street. Everybody, dancing all along. Try to do it, sing a happy song. Шоу пред българска публика в най-голямата столична. Алармата са години в резиденция за възрастни. Със съветите на Пюрина Проплан за пътуване с малки кученца и ти си готов. Да, разбира се, че ще спрем за вода и разходка и ще се къпеш в И ти помага да... Куче от малка или дребна пора. Места и атрактивни цени. Резервирайте своята почивка сега в bohemia.bg или в офисите на туристическа агенция Бохемия.